Искаш да разбереш повече за себе си. Погледни внимателно стаите около теб. Домът ти е като карта на твоето вътрешно аз. Твоя дом не е просто място за живеене, той е огледало на твоята душа. Хол, това е твоето аз, което показваш пред другите. Уютно ли е или разхвърляно? Разхвърлян хол, може би животът ти е хаотичен. Празен хол, може би се чувстваш дистанциран. Уютен и светъл хол, това значи, че цениш спокойствието и близостта. Спалня, това е твоето безопасно място. Тя представлява интимната ти страна и как се грижиш за интимния си живот. Кухня, как се грижиш за себе си. Твориш ли в нея или си я оставил празна? Ако е чиста и подредена, това показва баланс и грижа. Ако е разхвърляна, може би игнорираш собствените си нужди. Мазе, всичко, което криеш в подсъзнанието си, е там. Страхове, спомени. Време ли е да ги подредиш? Таван, мечтите и идеите ти живеят тук. Чистиш ли го или си ги оставил в прах? Понякога, за да подредим живота си, трябва първо да подредим дома си. Остави коментар, коя стая трябва да подредиш първо.